Здравейте, аз съм Тап. Сега трябва да ви кажа няколко важни неща за канала. Едното е, че току-що снимах клипче на тази доста приятна игра Warface. Но за жалост сега ще ви покажа какво стана. Да. През това време трябва да ви кажа също, че екс-дистрибутор баща му изкърти компютъра и да кажем това. И затова сега той не може да играе. И съм само аз, тъй като другите не знам къде са. Да. Ето какво се получи. Здравейте, зрители! Ето, гледайте. Сега ще поиграя Warface. Никога до сега не съм играл тази игра. Току-що я свалих. Знам, че се стреля, нали? Не съм сигурен дали за бъдещето. Така да превъртим малко. От тук, когато пускам играта. Изцяло онлайн, доколкото знам, сваля се от официален сайт. И в момента аз играя. Ето. Много музика, много нещо е къде съм играл. На то в началото. Ако не ми хареса, няма да играя. Да. Ето. Аз играя, обаче как да го кача това видео, то нищо не се вижда. Нямам представа защо е така. Имам чувство, че играта е направена нещо да не може да се снима. Или нямам представа, но иначе клипа се получи много добре, но няма как да го видите. Така, да се върнем на екс-дистрибутор. Той много време седи на компютъра, по принцип не си учи, не си пише домашните. В момента се вършваме 7-ми клас и затова му изкъртиха компютъра. Нали, не е много фатално, но първо не му го дават, парчетата не му дават. И ще се разбере по-късно дали има нужда от ремонт, защото просто е изтръгнат от кабелите и контактите, много зверски, поне той така ми каза. И така, това беше една от важните информации. Другата е отново да ви кажа, се абонирате. И когато в едно от видеото той казва, че съм нуб на Star Wars, това изобщо не е вярно. Той казва, че съм нуб, защото един момент ето го. Защото съм бил танк, аз съм имал 29 000 кръв, което за танк наистина е малко, при положение, че съм 55-то ниво. Но все пак аз не съм от много дълго време 55-то ниво. Аз се гордея с пистолета си. За Ани 300 филми, който... Нали, все пак аз ендуренса, мислям, че едно ендуренс дава около 10 кръв. Аз имам 2500. Което е малко, защото съм танк и съм 55-то ниво. Да, обаче аз не се правя като много добър танк, тъй като имам много армор. Тази кръв само увеличава моята сила, но не ме прави по-слаб. Така че, тъй като имам доста демидж, имам като за танк. Нали, аз с Power Tech танк повече от 1500 демидж не мога да имам, а трябва да играя години на 55-то ниво, да събирам кой знае колко милиони, за да стане с 1500. Аз сега имам 1300, което е много приемливо.
Ето както казвам с 1006 H-Power ми е пистолета, което е втория по сила пистолет в играта. Няма голяма разлика с първия. Нали, първия по сила е по-силен, но сега най-често срещан след 55-то ниво е този. И така нататък. Исках само да ви кажа това. Изобщо не съм нуб. Аз съм доста приличен. Нали, видеото казва, че даже съм най-добрия Bounty Hunter. Така, другото, което искам да ви подтикна да правите е да гласувате за интрото, ако наистина ви харесва. И така, това ще бъде за днес, тъй като не можах да кача клипчето на Warface. Ако разбера защо е така, ще снимам на нея, тъй като е доста хубава игра. Това разбрах и в клипа, който снимах. Сега също трябва да ви кажа, че е нормално да не успея да разбера защо не мога. Да не успея да снимам на нея, тъй като има доста игри, на които просто не може да се снима. Не знам. Camtasia ли не може да ги снима, никоя програма ли не може да ги снима, но ги правят ги се едно като нямам представа. Дано сте оправите, тъй като има кооп, мисля, че има и PvP, или PvP, или аз му викам PvP, то едно и също нещо. Така, другото, което трябва да ви кажа е, че не знам защо тук на това видео се чува едно бръждене. Участват заедно в мен. Ето. Аз намерих къде да го пусна. Не слага интрото напред на видеото. Едно бръждене, което разбрах за какво е, но е твърде късно да го оправя, тъй като видеото съм го качил и изтерил, а пък не ми се снима наново и надявам се да го изтърпите това бръждене. Аз, тъй като съм много лаком, направих на такава чистота звука, че то се чува. И така, това трябваше да ви кажа за днес и смятам да снимам чак утре. Не, че днеска няма да играя, но ще се занимавам повече с това какво и как да снимам, а не да си играя и да трябва да снимам докато играя, обаче аз нарочно да не снимам. Така, чао!